Продължаваме с една история, която напомня приказката с козички или с магаренца беше, които на моста искат да се разминат, но има място за едно. С козлета беше. Точно така. Такива ожесточени спорове, заради това, кой да мине пръв, се случват всеки ден на една много тясна уличка в столичен квартал. При едно конфликтно разминаване водачите рискуват както да съборят оградата на паркинг, така и да паднат върху преминаващ трамвай, ако не се сблъскат челно. На всичкото отгоре оказва се, че улицата не съществува. Няма я. Поне по документи няма такава улица. Румен Бахов е на несъществуващата улица сега. Ими добро ето, утро. Няма я. Добро утро. А ти, Румен, виждаш ли го? Добро утро, Ради Вики, здравейте на всички, които гледат сутрешния блок. Аз наистина съм на улица. Тази територия носи всички белези на улица, но всъщност не е улица, въпреки че по тази улица ежедневно минават поне 5000 автомобила и тези 5000 автомобила, ето тук сега се срещат. И някой трябва да отстъпи. Или тази дама трябва да отстъпи, или другата дама трябва да отстъпи. И тя с така с ръце показва, един вид казва, колешки, махай се назад. Сега, по-добре аз да се махна обаче, за да не стане, както се казва, съкътлък с участника в този жив ефир. Бре, културни водачи на моторни превозни средства. Добро утро на господин Кънев, заместник кмет на район Витоша, господин Папанчев и господин Пантов. Добро утро. Господа, тук всъщност, господин Папанчев, ние сме по ваша покана. Наистина стават конфликтни ситуации? Наистина става и... Карат ли се хората? Ами, по-често отстъпват, но има и караници, някой, който се изхвърля с цел да стъписва на срещу идващия. Да го оплаши. Да го оплаши и той да му даде път. И вчера, както каза един тук живущ, се избили или. Така ли? Да, вчера или онзи ден. Сбили се, защото не сте се разбрали кой, кога и къде да мине. Кой как да се разбират. Господин Патов, моля ви само. Вие всяка сутрин водите тук децата си. Не смеете да ги пускате сами, и аз не би ги пуснал сами, защото е тясно и стават скандални ситуации и конфликтни пресечни точки на интереси на разминаващи се. И? Точно така, всяка сутрин се виждат някакви конфликти, защото паркират коли. На тази, тя тук всъщност... Не знам колко е улица, но когато паркират коли, колите не могат да се разминават, пък камо ли пешеходци да минават. И децата реално няма как безопасно да стигнат от вкъщи до спирката на автобуса и аз съм принуден да ги водя всяка вечер, всяка сутрин и да ги взимам всяка вечер. Разбирам. Сега, господа, искам да насоча вашето внимание и вниманието на камерата. Ето там долу е спирката на седмицата. Господин заместник мат, заповядайте. При едно, уважаеми колеги, неправилно, неразумно и конфликтно разминаване, някой, ето от тук, някой, който не е отстъпил, а другия го е изтласкал, ще се приземи долу върху спирката на седмицата. Господин заместник кмет, звучи апокалиптично, но е съвсем реалистично да се случи, защото тук вече има и свлачеще. Точно така. Зоната е конфликтна. Ние сме предприели необходимите мерки за отчуждаване на терени, на части терени, които попадат в улицата, за да може да реализираме истинска улица, с нормален достъп за пешеходците и нормално движение на автомобилите. Също така да имаме възможност законово да въведем организация на движението, която ще даде по-добра проводимост. За което благодаря наистина на администрацията, че тя би осигурила необходимите условия да има улица. Сега аз само да покажа какво става, когато някой всъщност се разминава с друг. Ами минава през оградата на паркинга. Всъщност вчера оградата беше цяла, уважаеми колеги. Днес оградата вече не е толкова цяла. Значи от едната страна влизате в паркинга, събарете му оградата. Разбивате тези коруби, които ограничават паркинга. А, ето го трамвая, господа, ето го трамвая. И всъщност някой невнимателен водач би могъл в обратна посока на движение на седмицата да се приземи върху него. Вие тук смятате ли да оградите? Ще направим поетапно всичко необходимо, за да има първо нормално преминаване на пешеходците и след това и на автомобилното движение. Но пак искам да обърна внимание. Най-важното е това. Частните терени, които попадат в улицата, да бъдат придобити от общината, защото тогава ние ще можем да влагаме средства в изграждане на нормална улица с всичките и части. Господа, елате сега всички, моля ви. Елате сега всички, защото, уважаеми колеги, няма как да не ви го покажа. Господин Пантов, според мен, колата, която ще покажа на всички, е падала върху трамвая. Ето тази кола изглежда като че ли току-що падала върху седмицата. Не се е случвало. Не се е случвало. В никакъв случай не искам да провокирам. Господин заместник кмет, това возило сега в момента служи като своеобразна бариера за разминаващите се и показва какво може да се случи, ако са невнимателни. Да,
това возило в рамките на деня ще бъде репатрирано тук. Камерата ще го покажем, а според мен той е и прострелван. Господа, прострелван ли е господин Пантов? Преди около месец се появи тази кола с немски номер. Беше си абсолютно здрава, с лек удар отпред, но не знам каква вандалщина, какво е това мислене да се случи това нещо с колата. Всеки път се очудвам, защото след всяка вечер тя е все повече и повече начупена. Така, намираме се в Манастирски ливади, там са Манастирски ливади, там е Булевард България. Тясна улица, която не е улица, и едно возило, което да служи за предупреждение. Господин Панче, вие искате да я сглобите ли тази кола? Не, да покажа номера. Номера, да. Ще изчезне ли тя от тук? Да, тя, както може да снима отпред колегата, ние вече сме стикирали. И колата ще изчезне. Ще избързаме този път. Благодаря ви много. Внимавайте, когато се разминавате тук, защото наистина е тясно и опасно. До мене нихме направим впечатление от вида на автомобила, ти стъклото, ако видиш при нас как изглежда. Вие за шофьора не се притеснявате, но ние основно това мислим. То като от автоматична стрелба изглежда в първия момент, това, което виждаш. Да. Видяхме го благодарение на Румен Бахов и живото му включване. Нали няма никой в колата в безпомощно състояние? Няма никой. Чакай, я да погледна. Не, има един на задната седалка, ама чете книга. Ясно. Всичко е наред тогава, добре. Всичко е точно. Благодарим ти много. И часа е точен, 8 стана. И е време за новините.